Завърнах се. Защото нямаше толкова много време. Телефонът ми се развали. Да, телефонът ми се развали, като реших да го сложа в най-обладаното зарядно в апартаментът ни на моя телефон. И той повече никога не се включи. Затова в момента снимам с друг телефон, в друг канал. Между другото, този телефон е много по-добър от миналия ми телефон. Защото Има много по-добра памет, камера, фотосет, всичко е много по-добро. но обаче си искам стария телефон. Знаете ли защо? Не знаете, вие нищо не знаете. Защото телефонът ми реши да се развали точно един ден преди да скача новото видео. Реагирам на AI видеа. Да, много хубаво видео как си сипвам психиката пред вас. Много се надявам да види това видео бял свят, защото 15-минутно видео, секунда по секунда да го гледаш и да го обработваш е нещо мъчително. Но пък ми харесва. Не съм мазохистка. А и в същата седмица мислех да стримвам в събота. Защо говоря с затворени очи? В същата седмица аз мислех да стримвам в събота, да си говорим, да си чилваме, да си прекарваме приятно като за първи стрим. Не може. Та, добре, разказах ви какво горе-долу се е случило с телефоните ми, каналите ми. Нека да преминем към друго. Да, ще разкажа малко повече за тези от вас, които не ме познават, така че слушайте. Аз съм Пламена, накратко Пами, който как иска да ми вика, нямам претенции. Снимането и качването на видеа е мое хоби, в смисъл не е нещо... YouTube е живота ми! Не в този смисъл, не. Не съм тея, не съм от тея. Просто ми е много приятно да си говоря пред камера, си лафа нещо, след това се го обработя и си го кача. Просто ми достава удоволствие. И още нещо, имам си укулеле. Чакай да го покажа по-хубаво. Укулеле. Между другото, липсва му една струна, защото се скъса и ще си купя нова. Знам 4 акорда на китара, 4 акорда на кръст. На китарата ми също липсва една струна. На всичките ми струни и инструменти им липсва просто по една струна. Също така свиря и на синтезатор. Ето го. Не е пуснато. 3, 2, 1. Всичките в моето семейство се занимават с музика по един или друг начин и просто съм го наследила от тях и аз мога. Също така мога и да рисувам, някой път ще ви покажа мои рисунки. Мога да направя видеа, в които рисувам. В смисъл не рисувам, леле, колко красиво рисува това момиченце. Рисувам окей. Ако се постара малко повече и вложа повече часове, наистина става доста по-добре. Ама не съм нещо... Мале. Това момиче заслужава рекордите на Гинес. Имам си кученце. На име Рая. Ето я. Ето я. Райченце. Кажи здравей на моето комюнити. Това беше от видеото. Обясних ви защо ме нямаше. Обясних ви коя съм и какво обичам да правя. И това е цялото видео. Като за първо видео в този канал би трябвало това да е. А пък следващите видеа очаквате са мега интересни и мега готини, защото имам супер яки идеи. И се абонирайте за канала с камбанка, за да ви известява когато кача ново видео и палец нагоре, за да не ми умре канала. Чао! Трябва да спра с това, защото го крада.